Здравейте, дами и господа! Аз съм Деян Лазаров и добре дошли в канала Gamer Play. Също така, добре дошли в поредицата Отварям шоколадови яйца. Днес ще отворя 2 шоколадови яйца, но на различни колекции. Първата колекция е Super Mario Kinder Joy и втората колекция е чисто новата колекция на Kinder Joy, а именно колекцията от филма Stranger Things. Доста странно изглежда второто шоколадово яйце, защото просто логото е обърнато надолу и това е доста странно. Но ако обърна шоколадовото яйце, вече можем да видим оригиналното лого на Kinder Joy. Преди да започна, пишете в коментарите какви клипчета искате да правя. А сега нека да отворя първо това шоколадово яйце и да се надявам да ми се падне Funko Pop фигурка. Така, тук е шоколада, а тук е играчката. Нека сега да видим какво ще ми се падне. И ми се пада нещо доста странно. Това определено не е Funko Pop фигурка. Нека сега го сглобя и да видя какво е това. Значи това слага... това се слага ето първо ластика ето тук и това тук. И ето така се сглабя. И ето какво ни се падна. Доста странно изглежда. А сега нека да продължим с второто Funko Pop яйце. И тук вече ни се пада Funko Pop фигурка. Тези лъвчици, както казах в миналите видеа, не ги ползвам. И ни се пада ето тази фигурка, само да я сглобя и ще ви покажа какво ми се падна. И ето тази фигурка ми се падна. Изглежда много хубава. Сега нека последно да ви покажа колекцията. Тук как се сглобява и ето я цялата колекция. И това беше видеото. Ако ви е харесал, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и да сложите лайк. А от мен, чао!